Ако обожаваш да се гримираш и грима и това е твоето хоби и искаш да го превърнеш в успешна професия, да правиш грим трансформации, които впечатляват клиентките и за които те искат да плащат, но все още само гледаш YouTube видеа, които са безполезни, инвестираш в скъпа козметика, без да има смисъл от това. Докато ти все още само се чудиш, останалите стартират своята кариера, получават стратегия от нашата академия и моите ученици печелят по 1000 лева за 2 дни и то работейки до 1 на обяд. Да, това е възможно, но само ако имаш правилната стратегия и се обучаваш на правилното място. Това е най-доброто обучение за гримьори, на което можеш да попаднеш. Но въпросът е ти коя искаш да бъдеш? Жената, която действа и променя живота си, или тази, която чака и гледа как другите успяват? Ако искаш тази 10-дневна трансформация, побързай и се свържи с нас още сега, защото има последни места. Само 6 жени имат тази привилегия да се обучават в нашата академия. Ако искаш и ти да си една от успешните, които не просто завършват курс по грим, а имат цялостна стратегия, с която да печелят, попълни данните си във формата сега и аз ще се свържа с теб.